Най-голямото перо е за подпомагане на спортните клубове – 411 500 лева. От тях по 80 000 ще получат баскетболния клуб «Жени» на Дунав 8806 и футболния клуб «Дунав 2010». Заместник кметът Иван Григоров отчете в представянето на програмата, че във връзка с насърчаване развитието на физическото възпитание, спорта и социалния туризъм сред подрастващите се финансират подпомагане дейността на спортните клубове в зависимост от тяхната категория и дейности, насочени към подобряване на здравето и физическата дееспособност на населението. 63 500 лева са предвидени за ученически и масов спорт. Те се разпределят за спортни игри, ученически турнири, състезания, съфинансиране на национални инициативи, дейности на ветерани и хора с увреждания. 25 000 лева пък ще отидат за състезания под егидата на община Русе. 10 000 са за награди, в това число церемония по присъждане на спортист на годината. Други 10 000 лева са в раздел резерв и ще се разходват след решение на Постоянната комисия по младежта и спорта към Общинския съвет Русе с заповед на кмета на общината.